Добре. Здравейте всички! Аз съм Nightwing 123, с мен е Геша. Здрасти. Да, и днес играем League of Legends, както се подразбра, аз само това ще играя, не? Ще играем нещо друго. Така, тъй като играем само от Rapid Fire, аз ще си играя Амумо и определено ще си взема живот. Айде да ги почваме. Да ви почвам. Как си? Тя не много. Аре. Така. Оха, безкрайна манна. Да, яко, много яко безкрайна мана. И магите се зареждат много бързо. Магите се зареждат с 80% cooldown reduction. Виж, например, ще използвам Q-то и вижте с колко време само ще се зарежда. А по принцип на нормално е много повече. Така. И ултовете са около по 10. Ей, внимай. Това аз въобще не очаквах, че то ще... Ах! Двама далечни срещу един танк е такова. Ох. Шит. Чай, спокойно. Сега, вкарвам се в храстите. Ох! Игнайт. Махай се. Добре, там. Така, много внимателно сега. Така. Браво! Ще го биш ли? Нимай отстрани! Така. То последва мене, ще го биш ли? Ах! Не, давай. Ще заокуми! Браво. О, ес. Ей така се играе, бе! Е така. Точно. Това лакумя само, това трябва да го сложа като заглавие. Така. Добре, сега армор. Айде, почнем. Let's find some friends. Идем сега, така. Така. Това се втори дел. Сега! Почвай да аз като дойда ще използвам Q-то си върху Вейгъра и ти просто види, после го довършиш. Как ти е, как си знам? Бой. Чакай. Имам флаш, който няма да се къде. Чакай сега, Вейгъра, бързо. Ох, то ма трапна. Изчакай ма да дигна втори дел. О, шит. Чакай сега. Да, така, супер, браво. Дай, бързо! Как нямаше никой? Плащам се, човек. Да, човек, аз щяхам да се протърпам и да скъсам газенцата. Така. Сега. Много внимателно. Аз само един минут не трябва да взема такова. Come play with me. Ах, как бе? Воу. Така. Спокойно. Бой, бягай. Ах! Станаха на... Негар! О, да, супер. Така. Фокус не, още не. Трябва да се приближат максимално. Така. Нямаш такова! О, не! Бягай. Чакай. Бягай, човек. Чакай. Не, Вигра ще може. Да, Иша! Така, браво. Ей, това е. Така, имам много почники, така че ще можеш да го убиеш. Не, човек да не рискуваме или не знам. Не. Да не рискуваме. Дай да рекалваме. Чакай, Вигра мисля, че ще успеем, бе. Ако се изокуми за някой друг миньон. Come play with me. Добре. Чай да го видим. Ако се изокуми за някой друг миньон. Чакай. Спокойно. Той само стънва ни. Чакай сега, спокойно. Бъди спокоен. О, цели го. Let's
Бай, човек, аз се хвърля сега, дали ще успя да го убия. Не, човек, бягай, или не О, знам. да, иша. Не се фърляй, не се фърляй още. Come play with me. Да бакваме, да не Не, рискуваме. чакай. Ясно. Иша, давай! Let's find some. Бягай, човек, да се рекавам бързо. Рекал, бързо. Бакваме се. Само да им видя левелите. Ти не ви играй четвърти. Да. Ви играй пити! Никъде не се ще купим пътята ми. Карай, човек. Да, това ще ми е полезно. Така, билет пара. О, да. Аз събра малко повече пари да ми сега. Дай, човек, те още не са дошли до колата ни. Скон, ако дигнеш 6 левел, нали знаеш смисъл комбото, смисъл твой ult и моя ult и твоя ult. Да, аз още не съм четвъртия и сега ще стана пети. Хекър има идва на помощ. Обаче в това се телепортва някой. Лусиана. Ча, остави ми малко минимум. О, човек, чакай, сори. Няма нищо. Чакай. Да, че постави. О, Вегара. О, хекър има. Давай! Ах, как ще трябва да се флашна. Скито. важна са. Шит. Да се придърпам. Като Спайдърмен. Come play Като with Спайдърмен. Като Спайдърмен. Аз! Фък! Не! Браво. Няма се измъкни, човек. Ма Няма. Вегара човек се измъкнах как съм ние. Карай, Как човек. сълзичи се актирам. Давай, взимай миньоните там. Да. Бай, човек, почти съм 60 лева, още малко. Ще се флашна така. Бързо! where are we Да going? бием колата. Като колата, като. Ганто е, че Аму не може да се придърпва към свои, нали, към Да, своите да. хора или към това. Докато Катарината може. Да, това е. И Джакса, например. Човек, имам лут. Чак, че аз също нямам. О, Браво на както е. Бързо! бе. Цепи! Не, беги! Не, чи. Имам лут, кажи кога. Видиш спамна как някой идет. Това човек, още малко и ще ми скипне. Само да ми дойдат. Чакай. Вече имам лут, чакай. На тебе къв ти беше лута? Лабиринта. Сещам се. Скачай им! Убиха, мама. Пъни ще мога да стигнеш. Давай! Ще го вземеш ли? Омга. Вече, то остана поне на 10 живот. Знам. Омага, умляха, ама... Смислено умляха. Сега си лудя. Много човек, много точно. Питах се да го игнайтна, този ме избягал. Питах се да го атакувам. Как ме избяга. Много гадно той човек. Гаре. Какво правиш сега, бе? Какво прави този? Чай, мога да помогна на мид малко. Да, отиди и помогни за Лусиана. Макар че... Аз Ето го! съм. Ма той 7 левел, бе! Какво правиш, бе? Хакера малко сме. Спокойно. Бе. Внимай. Where are we going? Така. Малко Няма помощ тук никакъв. да се върнеш. Че съм? Come play with me. Бой, как така не ми се актира лута, е много интересно. Ей, виж, че съм се актира лута. С косата. Ще го убием ли? Много интересно. Не, дай, по колата, по Бе, човек, колата. имам лут. Бе. Човек, то скъсна.
смисъл, му обичам да го играя support. И затова сега направих първият епизод, защото му ми е най-интересният игра League of Legends. Да, за тези, които не знаят. Како? О, майко, тази как по-играше. Така. Абе, та се ще е по-добра от мен. Аз ще изчет. Аз пак имам от човек. Сега да кери, човек. Вау, какъв е този ла? Давай, поларвика, цепи демеджа. Браво. Сега се рекалвам, защото, нали, няма да ме убият. Виж, аз съм едно си. Опа! Костано е! Кулата ма биш. Шатдаун. Карай, човек. Дабл шатдаун. Карай, малко предненаем давам. Така, на мен ми трябва живота. Не пречи. О, ето ми я, бе. Взема. Come play with me. Осен, you are pro. 0-5. Човек, нашия отбора не вика Осен, you are pro. Вой. Как си е на картата, човек? Я не го е. Азу. Сега отивам да ги трепя. Няма да бъркаш. Бе, Осена се ядоса обаче. Ма вземеш да дориш тук така малко. Нали? Бота. Воу. Аз ви играя спокойно, ще оправя. Бе, как си маняка. Сега си отида. Те смененки даже не мога да ме допътват. Бе, аз бягам. Браво. Бягай. Да спасят. Play with me. Как с края на мана мога да се трансформира? Аре, човек, тази всичко не си беше използвал лута. Шит. Гаре, още ще ги водим. О, чай, как се телепортва. Бе, човек, виж какво пише Хикарма. Бойчек, Лусиан е при мен! Помощ! Чекай, отстъпай, после го атакувай с всички атаки. Отстъпвай. Чакай, ма. Не можеш да изпратиш прав перпендикуляр стрела. Сега ще ти изпратя, ама не съм сигурен до целия човек. Твоето свик с една атака даже не мога да цели, лол. Не го цели. Гарай. Бе, ще го бие ли? Не успя, бе. Ако тази иш не се беше намесила. Иш на Лусиана на много малко. Питах се да го сваря, ама не успях. Ако ти беше малко по-рано. What the fuck? Остана, фокус на хърбица. Уоу! Направо я просто. Аз сега ме идем, гостатка е. Come play Ага. with me. Не. Не да спасай. Човек ни направо пръснахме. Добре. Добре. Вместо ви игра на дойдето Лусиана дойде, аз... Сега Бавно отивам да зацепих. трепя. Изпращам си стрелата. Уоу, Цели цели го. го. Да, еви се. Бърз. Let's find some friends. Мастер е отгоре. Бе, Хикарма има човек 600 спид. Той е мега лудя. Okay. Кът нищо човек. Браво.
този човек толкова нещо, не се съусаха малко. А дайте, Да, не. сега Напред. печелим. Напред! Маля, каква бързина. Оле! Помощ, помощ, помощ! Помощ, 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 помощ! Чакай, чакай, чакай. Да, бич. Да, деч! Обичам улта на Тим. На Мум да е ясно. На Тим. Да, човек, те са много яки ултовете и се На зареждат. дамата! Това за колко време се зарежда? Моля, за 3 за... Не знам, 3 секунди. О, да. Маля, ще спи. Браво, Лакали. Браво. Ох, Той човек, виждаш ли Хикарима с 637 спид? смятай, маля. Аре, пак, то си моля образно да идва на бота. Ехо някой хелп, бот, съса, Play with нещо. me. Идвам. О, Хикара. Газ и убия, маня. То сигурно може да дойде от точка А до точка Б за една секунда. Мъй, не оцелих еше човек. Провал! Позор! What the fuck? Ох, Come play with о, там биче на биче. Майко! О, аз пак имам ult. Ага. Let's find some friends. Бай, еше как се измъкна. Джейс, Бягай, Джейс, чакай, помощ. чакай, чакай. Ела, да ми помогнеш. Така, правиш. О, шит. Фокус! Мамка му! Шит! Чакай! Ей! Карай човек. Чакай, аз съм бил Не тук се къснат. пал човек. Не, Не. защото фокуснах на кой и на кой. Такова на кой. Карай човек. Понял. За да... Вие игра. Човек за сега върши много добра работа, така че... Где да имах Guardian Angel? А, че аз му се окупя. Така, Armor. Guardian Angel. Да, човек, ма ние ги трепим за сега. След това Bloodsport книга. Ще дам нещо си взема. И между другото, никой от отбора не ви идва. Добре. И след това ще трябва да го... Да, много добре. Продължаваме. Така, ние всичко се развиваме, не ме убиха, Геша го свинаха и така. И прощиваме нов, така, абонат, така е, този, който се включи в разговора, неговото име е Ники! Маняка. Let's find some friends. Сега. Голям манат. Хаос Skype Pro. Аз съм това скайп, така ще съм сега съм Nightwing. Сега съм Nightwing 123, да. Хаос Skype Не Pro. забравяйте да се абонирате и да дадете позитивен вот. Само да напомня. Ще видим как умираш. Вече е такова, много е такова. Ще се загубиш време, преди да ще свършим. До коя минута си? На 25. На 21, на 29 секунди. Ти си с Амуму. От вас ще има някаква с значка с хекари. Да, знам. Да, го знам. С метли от вас ще има хекари. Дайте! Дали, ооо! Кога умрях ти? Кога умрях? Довиждане хора, беше ми приятно и до скоро!